Ние се освобождаваме от стреса. Виждам, че вие се усмихвате, значи едва ли ви е зле. Чува, как може да седнете за 5 минути, да си затворите очите и след 5 минути, като ги отворите, да имате усмивка и тя да не е, защото някой ви е погадаличка по крака, просто защото ви идва отвътре да се смеете. И това нещо се нарича просто лечебна медитация. Дишвайте любов! Енергия, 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 усмивки, енергия, там обратно. То не мислиш за нищо, това е, сядаш. Гледайте в МДК на 23 април от 7 часа. Yeah.